Световни теми, 24 жертви при двоен атентат в столицата на Афганистан. Ранените са повече от 90. Сред загиналите са генерал от армията, двама висши полицаи, много цивилни. Експлозията избухнала близо до Министерството на отбраната в Кабул. Първата бомба е била взривена дистанционно. Втората е задействана от атентатор Камикадзе в момент, когато силите на реда пристигнали заради първия атентат. Отговорността за нападенията поеха талибаните, а преди минути в Кабул е отекнала нова силна експлозия, последвана от стрелба. До момента няма информация за жертви и за пострадали.